От няколко месеца фирмата на казанлъчени над Милчо Влайков е подложена на изключителен погром. Кафеавтоматите се разбиват от неизвестен за сега извършител, който освен че краде парите, разбива и самите автомати. Влайков предполага, че става дума за един човек, който е заснет от множество охранителни камери на институции и банки, но остава безнаказан. 10 декември съм подложен на терор, в смисъл такъв, че ми се убират кафеавтоматите на моята собствена фирма, разбиват се, нанасят ми се големи материални щети, като и след новата година продължи още по-жестоко, тъй като до нова година се убираха само касите, а след нова година започнаха с монетни механизми, в които също има пари и имам откраднат дори и касов апарат на кафеавтомат, което за мен щетите ми наближават около 3000 лева за до сега, декември и до днешна дата. Аз просто вече финансово, ако продължи, нали, тоя терор, финансово едва ли ще мога да издържа. За мен на вечер, това са единия случай на 10 януари, за мен щетата е 1000 лева за една вечер. Днес също струшен касов апарат, щети по самата машина, има някъде около 500 лева щети. И просто се чувствам безсилен, затова търся помощ в телевизията и евентуално да предоставя един запис, ако някой гражданин разпознае лицето, било то под дрехи, съответно ще обявя и награда, парична награда, и което ще бъде по принцип, по този начин смятам да продължа да работя. При нанесени щети да обявявам награда, за да ми се съдействат от гражданите. Влайков от години развива бизнеса с кафе-автомати в Казанлък, като това е начинът да издържа семейството си и да плаща на още двама души. Изряден данъкоплатец е през годините. Има конкуренция в града, но от декември насам се взломяват основно неговите машини. Вчера полицията в Казанлък залови трима души, разбивали кафе-автомати, но според Влайков на територията на града действа и друга група.